Книгата Духът на Изтока и Сърцето на Запада би била подходяща за тези, които се интересуват от духовни практики и учения, за тези, които се опитват да разберат мъдрия смисъл, които искат да се потопят в дълбокото и да открият истината. Различното в тази книга е, че ще ви покаже, че западната и източната мисъл не се различават чак толкова много. Ще прочетете за радостта и скръпта. За любовта и за грижата за децата. И ще се убедите, че човешкото винаги обединява и премахва определения и граници, независимо дали е изток или запад. Това луксозно пълноцветно издание, посветено на привидно два различни свята, е с две лица и обединява две книги изток и запад. Красиво изработено с твърда подвързия и кожен гръб, то е особено подходящо за подарък.